с мен, моя пазар. А сега ще обърна камерата, за да ви покажа какво пазарувах днес. Всъщност то се вижда добре. Моя пазар. И голямата находка е тази маруля. Определено са находки, за да намеря толкова голяма. Вижте, органична маруля. Колкото повече цветове, толкова по-добре. По-голямо разнообразие. Цитрус, задължително, зеле, плодове, бърснак. Намерих чушки, което за нас е малко рядко, тъй като чушките са доста скъпи, но в момента са и добро качество и бяха намалени. Тиква, която мога лесно да приготвя сурова или на пара, броколи задължително. Намерих зелен чай, марката на Whole Foods. Затова е 365 Whole Foods Market. Аз взимам го, защото е голяма бройка, 70 пакетчета. Привет отново с нас, показах ви пазара и сега ще ви покажа какво яде детето. Това са зеленчуците. Всъщност същата салата, но с объркана киноа. Ще какво има? Маличко на худ. Ще се погрижа набързо. Не сега да ви кажа още няколко неща, които ми минават през зум. Мия, искаш да си отрежеш някоя листа на руля? Сега ще си отрежа, погледнете. Това е маруля. Невероятно. Тя е само така. Дори няма дори да се режи, и само така ще си капна децата. Само набързо ще ви кажа, ще измия маруля на децата. Това, което... Каква гордост. Всичко това нещо. Дори няма да го прибирам в хладилника, ми ще го оставя на бар плота и ще се изяде така като снак. И това е направо богатство. За останалите неща, защо включвам, за да ви споделя нещо, примерно тиква, чушка, броколи, какво се сещам? Зелето, когато зелето е такова, то е толкова е леко, вътре е кухо. Какво правя аз с ето тези продукти, ако примерно са прекалено... Не искаме да се консумират сурови и искаме да са леко минати термично. Единственият начин, по който мога да ги обработя, така че да запазя максимално хранителната им стойност, е на пара. Сещам се за чушка, домат, тиквичка, краставичка и не толкова сладки плодове. Трябва много да внимавате как се обработват термично, тъй като те са богати на групата на витамин B, витамин C, на фитонутриенти и са много... Много лесно могат да загубят хранителната си стойност, приготвени термично. Затова тези неща приготвям на пара. Да се запази максимално хранителната им стойност. Включително, имайте предвид, когато приготвям на пара, каквото и да приготвям на пара, много е важно каква е консистенцията на зеленчуците. Плодовете така или иначе се консумират сурови. Но защо ви казвам това? Защото плодовете... са богати на витамини, богати на фитонутриенти. Ние не ги минаваме термично. Това максимално трябва да се запазят. Богати на водно съдържание. Защо трябва да се минават термично, като могат да се нарежат на малки парченца, да се обработят по някакъв начин или в блендера, само и само да се запазят сурови плодове. По-добро от суров плод няма, но понякога искаме, примерно, да приготвим чушка на пара. Сега, за зелената чушка не съм. Трябва да проверя дали има толкова много витамин С, колкото един портокал, но като цяло чушките са по-богати на витамин С, отколкото портокалите. Зелената чушка, имайте предвид, че се води недозрял плод. За предпочитане оранжева, червена и зелената, но това в момента на мен ми се предлага на пазара. Но ако искам да я обработя на пара, или тиквата, или броколите, това, което правя... Разделям зеленчуците си, тъй като плодовете не ги обработвам на пара, но разделям зеленчуците си на зеленолистни, меки зеленчуци и по-твърди зеленчуци. И когато започна да слагам, когато сложа на пара нещата, аз какво правя? Слагам си тенджерата, или в случая там каквото съда, с вода, която е толкова, колкото, в зависимост от количеството на зеленчуците, да покрия зеленчуците, не много вода,
в зависимост от количеството на зеленчуци, толкова колкото само да може да заври водата, и когато започне да излиза пара от водата, изгасям котлона и слагам зеленчуците и оставям. Примерно, по-твърдите зеленчуци оставям до минута. След което добавям по-меките зеленчуци. По-твърди зеленчуци имам предвид морков, грудкови понякога, които са по-ситно нарязани. Ако трябва да се приготвят на пара картофи или примерно цвекло, трябва малко повече подготовка, трябва и специална кошничка. Тогава може картофи да се приготвят за 30-40 минути, но когато става въпрос за зеленчуци, дори не ви трябва кошничка. На мен поне не ми трябва кошничка. Слагам вода, завирам тази вода, изключвам котлона, след което слагам първо твърдите си зеленчуци за 60 секунди, до минута, зависимо от това или на какви парченца съм ги нарязвам, но на мен критерия ми е да я отрязвам на парченца като хапка. След което добавям меките си зеленчуци, това са, ако реша да правя чушка, тиквичка, такава консистенция, и най-защо 45 секунди, и най-последно добавям зеленолистни от рода на кейл, листата на цвекло, такива зеленолистни, които имат с по-богати на фибри зеленолистни. И още 45 секунди оставям. По този начин приготвям нещата. Примерно, ако това зеле трябва да го приготвя, това за мен се води зеле, което е мек зеленчук. Ако трябва да приготвя тиквата, тиквата на мен, за мен се води твърд зеленчук. На нещо трябва 60 секунди до минута приготвена. А марулята, ето така, сурова, тъй като това маруля, също спанака, това са богати на водно съдържание, зеленолистни, и аз тях не ги минавам, не ги минавам дори на пара, спанака си не го слагам на пара. Слагам само по стъблата на някои зеленолистни, това ви казах, кел, листата на цвекло и други, които са, примерно чесън, лук мога да направя. Детето като дойде и не се променя светлината, то сега ще си измия маруля. А това са готов снак. На него нищо не му трябва. Понякога зависи от ябълката, когато правя овесени ядки на децата. Мен ме прекъснаха, но имам предвид, че когато правя овесени ядки на децата понякога, овесените ядки за мен са много хранителна закуска. Ако искам бърза закуска, по-бързо от плод няма. След това е зелено смути, където мога да инкорпорирам повече неща, но то е за дава ти не само добра минерализация, ти дава, може да е много калорична храна, тъй като това са течни калории, особено ако сложиш и може да е по-богато на протеин, по-богато на въглехидрати, както искаш така можеш да го направиш, но е за идеална закуска е, особено ако ти предстои да имаш физическа дейност, тъй като за мен зеленото смути си е направо, за мен е обяд, това за мен си е пълноценна храна, течна храна. Другото, което е овесени ядки, когато децата, специално на децата приготвям нещо по-хранително, овесените ядки, към тях добавям чия, конопено семе, ленено семе, това задължително. Никога не са само обикновени овесени ядки, които предварително държа накиснати във вода или са от тези по-малко обработените, безглутеновите, които държа във вода и след това допълвам с мъничко растително мляко. Понякога ползвам соево мляко, но добавям и семена, добавям тиквено семе, неща, които са не толкова богати на мазнини, по-богати на протеин, за да направя по-хранително закуската на децата. И тогава понякога може да направя овесените ядки с чия, примерно, или ленено семе. Това са добри комбинации. И парченца ябълка. Да нарежа ябълката на малки парченца, да я сложа върху топлите овесени ядки. Тя по този начин омеква, не става на пара, но самата ябълка омеква и поръсвам с канела. Ако искам вече да. Ако искате вие също като идея да наподсладите овесените ядки, при мен не ми се налага, тъй като сложа ябълка и канела достатъчно, но ако искате да подсладите овесените ядки, може да добавите лъжичка от сладко, домашно направено сладко, от плодове, замразени дори плодове, които са много лесни под ръка, когато нямаме друго, с мъничко форми, които са блендирани, и това дори може да си го държите като в хладилника. Аз ползвам, не обработвам и не смесвам много така нещата, защото на нас не ни се налага да довкусяваме. Но ако само казвам, ако трябва да довкусите и нямате нищо под ръка, замразен плод с мъничко форми, дори не е задължително да бъде блендирано, направено на сладко. Също може неподсладен ябълков сок.
Всичко може да добавите, ако стига да замесите концентрираната захар. Може подсладители, също може мед, лъжичка мед да добавите в увесените ядки. На момента, както ви се иска и каквото имате под ръка. Другото, което си мислех за... Важно е, когато се правят зеленчуци на пара, да слагам толкова вода, колкото и спрямо в зависимост от зеленчуците, тъй като ако трябва водата да направи на пара зеленчуци за 60 секунди, е малко повече водата, зависи от количеството на зеленчуците. Единственото нещо съблюдавам, да не се изпари водата от дъното на тенджерата, на съда, тъй като ние не искаме да си унищожим съда или да унищожим зеленчуците си. Това е нещото, което съблюдавам, тъй като аз не ползвам кошничка, когато правя неща на пара. Това се сещам да споделя. И друго, което още купих, леща, наситно. И тази леща ще приготвя, сега още ще сложа да направя във вода. Леща, боб, нахуд, тези неща държа между 8 и 12 часа минимум във вода. Изплаквам и по този начин преди да приготвя термично. И ако искам да направя нещо като супа от леща, аз не приготвям всичко да варя. На едно, приготвям отделно лещата си, която предварително държана във вода и сварена, след което добавям зеленчуковия бульон, който е направен отделно. И аз как правя зеленчуков бульон? Буквално от каквото имам под ръка. Ако имам на пара пънчетата на зелето, нещата, които са обелки от неща, които съм ползвала, или пък лук, чесън, това нещо блендирам и от него правя буквално зеленчуковия си бульон. Всичко може да направите на зеленчуков бульон, дори може само да прецедите водата и да хвърлите от обелка, от неща, които от пънчетата на чушките, неща, които не ползвате, ако ви е органична продукцията. Всичко се използва от корите. Но за лещата по този начин, предварително отделно си правя лещата, отделно си правя зеленчуковия бульон и така ги правя, че да не ми е само за едно ястие. Винаги те се съхраняват в хладилника и винаги мога да ги използвам, когато ми се наложи. Буквално комплектовам храната си по този начин. За лещата също лук, чесън, това са неща, които довкусяват добре. Каквото и да е леща, нахуд, боб. И ако искате, дори да не ви са толкова, примерно няма да е както прекалено довкусено и сварено и обработено ястие, вместо да добавите свежи лук и чесън или да ги минете леко термично на пара, но лук и чесън не се минава много на котлон, тъй като те променят химичния си състав, можете да използвате гранулирани, които ще ви принаправят по-готвен вкус и да експериментирате с различни билки, треви, по този начин да си овкусяват и ястията. И игра в кухнята. Буквално. И това е важно да се сподели за чисто приготвената термична храна, защото, примерно, картофи не се консумират сурови, ако искате да добавите ориз. Див ориз може да направите покълно. Също кълнове може да се направите леща. Нещо, всичко, което покълва до хлорофил, може да се консумира, но може някой да иска да си приготви термично лещата. Това е... Няма нищо лошо в това. По-калорична храна е, само имайте предвид. Ориз може да си приготвите, да си довкусите с свежи, пресни зеленчуци. Суровата храна никога не е на 100% сурова храна. Само като си помислите, че някои от суровите зеленчуци дори нямат вкусове. Да речем аспержите. Не всички обичат аспержи, но когато ги приготвим с напара или ги довкусим с лук и чесън и с други неща, с бульон, то пак си е здравословна фюжън, сурова храна, чисто приготвена. И по този начин може да си консумирате и аспержите. Белия карфиол, който е на някои хора може да не му е достатъчно вкусен. Неща, които всъщност нямат достатъчно наситен вкус. Също замразените плодове и зеленчуци, те така или иначе се приготвят, в повече случаи аз ги приготвям, оставам ги на стаяна температура да престоят и така ги приготвям, но
замразените зеленчуци, грах, царевица, боб, зелен боб, понякога се минават, слагам ги леко на пара, за да ги обработя термично и вече довкусявам с зеленчуков бульон, лук, чесън, семена, различни семена, билки. Това е за леща, зърнени, боб. Намирате начин, аз ви казвам аз какво правя, да ги обработите максимално, да запасите хранителната стойност. Имайте предвид, че това е по-калорична храна. А за бананите, там също е игра на текстура. Бананите са идеални, това на нас не е за закуска, задължително банан, за след спортове задължително банан, но от замръзени банани се правят страхотни десерти. Така че при тях наобратно. И някои плодове по принцип си променят консистенцията, ягодите, когато са замразени, ние не ги обичаме. Предпочитаме ги свежи, но мангото, боровинките, капините, малините, това са неща, които са ни удобни в момента, в които ги няма на пазара или са over на по-скъп бюджет. И понякога си, това не си струва да дадеш такава цена за това, което ти се предлага за качеството. Някак си няма логика и затова прибягвам до по-наедро замразени плодове, тъй като те не губят от хранителната си стойност. Променя си само консистенцията. Но ние така. Играта в кухнята по този начин правим да се случи. Интерпретираме. Сега ще си направя един портокал. Аз съм още на водни ритуали, но сега ще си направя един портокал, един банан и за мен това е обяда, тъй като ние не се движим толкова колкото децата. А и днес е един такъв ден, малко по-сме забавено темпо и трябваше да си пазарува за уикенда. И сега правя видео, което също ме забавя. И след мъничко, всъщност няма много време да приготвям неща. Всичко, което децата консумират, са остатъци от вчера. Марулята, която ви показах. А за мен на бързо плодове, може да си изям някои листа от марула, сега ще измия. И още какво? И всичко останало, погрижвам се набързо, отделям се неща, които ще приготвя тази вечер. Определено няма да е леща, тъй като на лещата и трябват време за накисване, но имам киноа. Киноата е нещо, което ми е бързата храна. Бърза храна, спасител, може да обработя тиквата. Тиква, чушка, зеле задължително. Суровата храна е наистина най-бързата храна. Стига да имаме идея за това какво можем да приготвим. Опциите са неограничени, вкусовете са както можете така, консистенциите на пара, не на пара, ситно нарязано, настъргано. В зависимост от това и какво ни се предлага като от самия зеленчук, какво може да стане от него. Но дори всичко се запазва от това нещо. От листата може да се направи рап, от the core, вътрешната част може да се направи на пара. От листата, които са по... не стават да се направи рап, може да се направят бульони, зеленчукови бульони. Опции много. Добре. Суровата храна е уникална. Толкова много варианти, толкова много избори, не ни трябва рецепта, без извинения за суровата храна за рецепта, само ни трябва качествена продукция и затова залагаме на биоорганична храна. И да познаваме хората, които произвеждат нашата продукция, тъй като те ни помагат всъщност по пътя на нашето здраве, на тях разчитаме. Да, аз в момента нямам такива хора, тъй като са затворени нашите ферми. Дори нямам идея какво се случва, тъй като нямаме пазар. Фермерски пазар. Но взимам от, когато не пазарувам от Whole Foods, което понякога е по бюджет, минавам през магазини, които всъщност купуват. Имаме няколко органични магазини. Органични магазини. Наистина са си самите магазини, които се снабдяват от локални фермери с производители на органична продукция. И оттам пазарувам. По този начин подпомагам хората, които произвеждат тази храна. Но, примерно, за по-голямо разнообразие, зеле или портокали, портокалите не знам откъде са дошли, не всичко намираме от местните фермери, затова правим най-доброто на момента. А това със сигурност е локално. Погледнете, уникална продукция. Тиквата е дошла от Мексико. Органична тиква от Мексико. Чушките нямам идея откъде са дошли. Bell pepper.
Някога ги продават местно производство, вижте колко са криви. Дай да го сложа. Ах, че е красива картичка. Браво, браво. Ще дължи да ми покажеш някои рисунки, които рисуваш. Много те. Много. Добре. Добре, много. Картичката остави там, аз ще я сложа до цветето. Добре. Добре. Вижте тази колко е крива. Такива чушки. Обичам нестандартни. Тези са дошли от Мексико. Чушките са от Мексико. Броколите не знам. Броколите са дошли от Штатите. Не видя откъде са дошли броколите. От Штатите. Не знам дали се вижда. Макар и не локална, тази храна все пак е органична. Тръгнала е с по-висока хранителна стойност. 40% по-висока хранителна стойност на биопродукцията. Дори и пътувала. И отделно си спестяваме всички вредни пестициди, хербициди, токсини, които ние не искаме да консумираме с храната. Внимавайте, приготвяйте храната си не само да е чиста биопродукция, но и водата, с която приготвяте, трябва да е филтрирана вода, чиста вода. И внимавайте с изворната, тъй като не се знае все пак изворите, откъде е дошла, как е била съхранявана и въобще няма много гаранция за изворната вода. Но когато използваме чиста филтрирана вода, поне знаем, че е пречистена водата ни. И така, видим колко пакетчета има в тази кутия. Какво представляват? Тъй като тази опаковка ми направи впечатление, че е по-различна от... Окей. Погледнете. Какво богатство на зелен чай. Как се приготвя? 250 мл вода. Оставяме да заври. Слагаме едно пакетче. И от 2 до 5 минути разбъркваме. Подслаждаме. Слагаме крем. Как да направим студен чай? 4 чаши на 1 литър вода. Се завира и се слагат между 3 до 5 пакетчета и се оставят 4 до 8 минути. След което се остава да изтине и се слага лед. Това е за зелен чай. Черен чай по-рядко. По-рядко консумираме вкъщи. Зелен чай. Вече редуваме различните. Аз ви показах какви чайчета купувам. Стандартните неща. Това са ни другите чайчета. Лайка. За сън. За стрес. Децата много обичат ликориш. Но е много сладък за нас. О, вижте, даже имам две такива. За хрема. С бъс. Има бъс този чай. Имам и други, но тези бяха най-отгоре, които сме ползвали по-често. Общо взето това са ни чайовете и тъй като ние вкъщи нямаме кафе, не консумираме кафе, правим понякога мача. Имам мача. И, но тя е по-специфична и трябва повече мляко на мачата. Поне ние така обичаме с повече мляко. Това, което повечето време правим е различни видове чай с лате, с мъничко джинджифил и просително мляко. Наслагвам много мъничко мляко. Джинджифила, видяхте как го приготвям, само с вода. По този начин може да си направите всичко, което е тук на бар плота ми. Всичко това можете да приготвите не само на ястие, може и зеленчукови сокове, без окоистисквачка, само ако не искате на чай, искате нещо по-хранително. Или искате да си направите по-разтоварваща една седмица да направите само зеленчукови сокове, не ви трябва сокоизтисквачка, а само може да блендирате в блендер зеленчуци с вода, да прецедите и по този начин да си направите зеленчукови сокове. Толкова много опции с суровата храна. Оставям ви, тъй като трябва да отиваме на плуване съвсем скоро. Ние отиваме на плуване. Чао и до скоро! С мен, за малко детето да пропусне, да закъснее за... То няма да пропусне, но да закъснее за плуване.
тъй като ние сме, плуването е по-наблизо и аз се прибирам и докато си оправя бар плота, последна мисъл на тема, относно темата за разговор, тъй като когато започнах да... Когато първо изварих този пазар, за да мога да си прибера плодовете и зеленчуците, тъй като аз сега ще си ги сложа в турбички на Деби Мар, ще си ги, знаете, в кърпа ги слагам, за да мога да ги съхраня. Марулята на така ще се изконсумира още тази вечер, въобще няма дори да... На нищо няма да я слагаме в хладилника, но... Преди да си извади си нещата, за да мога да ги подредя, и ме дойде идеята за нещата, приготвени на пара, тъй като аз по този начин ще приготвя някои от нещата, защото суровата храна не може да се сложи в този процент на 100% сурова храна или нищо. И ако искаме да прогресираме в дългосрочен план, това трябва да гледаме да сме в висок процент сурова храна, в което аз визирам 80%, ако не е по възможност. Поне аз гледам да оперирам над максимално сурова храна. Всичко, което е плодове и зеленчуци, зеленолистни, на 100% сурова храна, но всичко останало, примерно някои от зеленчуците, термично на пара приготвени. И защо да не добавим картофи или леща, боб, варива, особено в диетата на децата, тъй като те имат нужда от по-калорична храна и по-разнообразна храна. Затова процентите не са толкова важни, особено тези, които казват на 100% сурова храна. За да си успешен в по-здравословното си хранене и начин на живот, трябва да си на висок процент сурова храна, необработени плодове и зеленчуци и зеленолистни. Идеята ми беше, че започнах да говоря за това да не се фокусираме на процента, че 100% не означава нищо за сурова храна и за нещата, които приготвям на пара, защото виждате аз как ги приготвям на пара. При мен е важно какъв е зеленчука, важно е етапа, не е всичко на едно. Нали, спазвам в зависимост от това какви са зеленчуците, много са, не е всичко или нищо. И процента няма никакво отношение за това да си успешен не по този начин на живот. Но като започнах от нещата на пара, стигнах до чайовете и аз продължавам на моите водни ритуали. И така се получи при мен, че днес прозореца ми за хранене съвсем се стесни, което е добре. От време на време трябва да си правим ето такива дни, които да сме на по-течна храна, по-нискокалорична течна храна. Внимавайте също с течната си храна. И какво имам предвид? Има си и от гледна точка на съблюдаването на часовете за хранене. Хубаво е да си оставяте време, в което тялото да храносмила, тялото да изчиства и тялото да се консумира храна. Не може всичко и по всяко време. В това дълбоко вярвам, но не бива и да се ограничаваме, тъй като е важно и каква храна консумираме. Ако се ограничаваме в това да не се консумира храна и когато се консумира храната, да не е достатъчно качествена, богата на нутриенти, да е преработена храна, това не е по-полезно от това да се консумира максимално по всяко време плодовете и зеленчуците, но е хубаво да си оставяме време, в което знаем, примерно, че рано сутрин тялото си е в процес на изчистване. Защо трябва да го затормозяваме? Също след обеда е времето, в което ние имаме нужда от енергия, от храна за енергия. Тогава могат да се консумират храни. Но защо да не се спре да се консумира до 6, до 8, за да може да си оставя време тялото и да храносмила, да абсорбира всички тези нутриенти. И в последствие, по-късно вечерта, да се мине само на вода, да не се консумира храна, за да може тялото да започне очистителните си процеси. И сутрин да не се започва с висока концентрирана храна, а да се мине на нещо, което да е дори зеленчукови сокове, плодове, на по-очистителни плодове и зеленчуците са най-очистителната храна. Нещо, което да е вода и фибри, за да може да подпомогнем очистителните процеси на тялото. И по този начин работим в пълен синхрон с това, което е природата. Окей, оставям ви. Това е от мен и до следващия път. Oh, that didn't work. Where are you going?
Turn, he walks backwards. Oh, yeah. Into the wood. Did I say self defense? I meant self offense.